Останете до края на това видео, защото има много готини гафове и гарантирам, че ще се смеете. Здравейте и честит ден на жената! Знам, че много от момичетата, които гледат това видео, не са жени. И аз самата знам, че не съм жена, но съм млада дама, която иска да вдъхнови младите момичета, по-скоро да ги мотивира да бъдат по-добри една към друга и най-важното да не се мразят, да не си завиждат и да не злорадстват. Защото, за съжаление, почти всяко едно момиче прави нещата, които ще видите в този клип. Искам да ви напомня, че е по-важно да се обичаме и да се подкрепяме, вместо да говорим гадни неща една за друга, защото заедно сме по-силни. Момичетата, които съм поканила днес да участват в това видео, са момичетата от танцовата ми формация, които обичам страшно много и съм много щастлива, че отново се съгласиха да участват в мое видео. И видеото се получи страхотно, така че гледайте го до края. Абонирайте се за канала ми, ако вече не сте го направили, защото качвам всякакви видеа тук. Някои са по-забавни, някои са по-сериозни, но качвам всякакви видеа и съм решила да започна да снимам все по-различни и все по-нови неща, така че ако искате да видите нещо интересно, споделете какво е то долу в коментарите и споделете в коментарите коя е жената, която ви вдъхновява и защо. Жената, която вдъхновява мен, е моята майка, защото е най-силната жена, която познавам. Добре, Мимо, да не забрави, че изглеждаш страхотно и той не е прав, ти си прав в ситуацията, така че... Чао, скъпа! Обичам те! Майко, хора, изобщо не е права, не знам за каква се помисли. И приятели, какво да направи? Тя като му казва, той откъде да знае. А тази глуза, видяхте ли? Направо изобщо не изглеждаш добри, хората ще се смеят. Видяхте ли, че има нещо на забъд? Чакай! Никъде няма да бъдеш. Виж сега, първо не си права според мен, защото ако вземеш прибързано решение, ще сбъркаш и най-малко няма как да очакваш от него да знае как се чувстваш, без да си му казвам. Не си права. Аз съм на същото мнение. И между другото, знаеш, че не си на харесал това, че от тази бъдва не е подходяща. Благодаря, но не съм. Чакай! И имаш нещо на забот. Така ли? Може ли? От него. Благодаря ви много! Чао! Успех! Чао! Моля, вижте тая новата. Колко е смешна. Си сама като аутсайдер. Гледа супер зло на човек. А не, сигурно не може да бъде зло. Хора! Видяхте много момиче? Много е красива. Има много яка лица. Аз викам да извикаме от нас. Айди. Толкова е изкуствена. Всичко, което казва, сигурно дори не го мисля. Чао. Кради ни от другите, сигурно. Това, че казва, че Мила дори не е вярно. Супер грубо е. Аз дори не мога да разбера защо прави вярно. Тя не е добра изобщо. Това, което казва, наистина има смисъл. Да, аз винаги съм искала да качвам видеа, но съм мала смелост. Аз също. Възхищавам се на това колко е смела да качва видеа, въпреки че знае колко мраза има в интернет. Мале, вижте, само се едно на моден подиум. Захари се на кончила толкова. Чизко. И толкова много грим. Вижте, само има толкова яко за обличане. Да, винаги се облича много интересно и в същото време е супер стилна. А, и грима, и тази очна линия, леле, получава като 6. Аз не мога една пупка да се прикрия и да се оформя вежите. Май ще трябва да я попитам как се прави грима, изглежда дружелюбна. Да. Миче, да, вижте. Само се търси внимание. Беше написала, че е писанието.
цялото и не е толкова яко. Не. Момичета, вижте! О, има много, не съм много по цяло. Нали? И това, че отделя толкова време за да тренира е супер яко. Мен толкова много мързи, че става по цяло, никога няма да стигна за това. Пък и човек с това яко тяло ме мотивира чак аз да тренирам. Нали? Направо. Реплика, моля. Айде, забери се си вече. Какво е галето с ръка? Колко е смешна тая новата. Седи сама като аутсайдер. Изглежда супер злобна човек. Даже не може да му сега. Прибери се малко. Меги си е купила от моите свичери. Много са мекички, удобни, перат се лесно, стават за излизане, за спорт, за хобита, за дискотеки също. Стават за абсолютно всякакъв вид ходене. Така че си купете всякакъв вид ходене. Баба ми ще го хареса, може да го направи. Като някои се трудят. Защо прави видеа? Тя не е добра изобщо. Снимаме ли? Изабел. Какво тук е? Това новото момче е много красиво. О, хора, знаете. Аз също. Формация Emotion съм най-готината танцова формация, град Шумен, младежки дом, втори етаж. Запишете се, защото са най-яките. Много ни харесва да сме пред камера. Съпочето ли се търсиш? Не, имаш нещо за бъд. Чао! Чао, момчета! Ще да отмем ар! Хора! Чао! Така затворим от апата, да говорите за търсиш. Да. Това момиче, което... Имаш нещо за бъд. Да, винаги е толкова... Ай, грима! Яка! Вратко. Видео участва. Дилара. Ивелина, поичицата. Баги, Рамая. По-скоро Марая, но Рамая. И Дино, която вчера стана на 18 и стана рано заради мен. И тук виждаме Меги, Мегия точка. Танцорката Мегия. За тези, които не знаят коя е. Вече знаете. В клипа също участва и Прънчо. Кой? Не, това не е Изабел. Това няма да го включиш, защото аз ще го обработвам.